Здравейте хора, тук имаме несър, който е пълен с всякакви кремове. Така, нека да започваме. Ето, чакайте. Да. Дърваме ципа и виждаме кремове различни. Така, първият е... Всеки знае, това е крем при подсичане и кожни раздразнения. Така, натам. Това е крем Дева, който наистина който много обичам, от красота от природата. Крем за ръце, витамините са А, Е и Ф. За изтощена и уморена кожа. Това наистина е много ефективно, хора. Всеки ден си мажа ръцете, наистина когато някак си съм се изморила и просто са ми оттекнали тези ръце, мажа с това винаги. Дермодрин. Всеки знае, всеки трябва да има дермодрин. Той е за всякакви рани. Така, имаме тук някакъв крем, който пише for her body lotion. Така, лосьон. Така, този лосьон е за тяло, както пише, ето, body. Този лосьон наистина също е много хубав. Наистина винаги след баня аз се къпа с него. Мажа с него, хора. Така, тук имаме Йодасеп, почти на привършване. Йодасеп, той е повидон йод. Той става наистина за рани. Той е много ефективен. Дори мога да ви покажа една рана, която наскоро я направих.